Здравейте, тумори! Здравейте, налепи! Вие сте с Ники И Шанти. Значи гледате Специалните епизоди. Добре дошли в урока по спиртознание. Вас учител Рашко. Пиринското хубаво нещо, това мекичко влиза добре. Кирче, Лизагорката не е лоша и Каменицата, ама те са някакви тежки бири. Тежката бира не е хубаво нещо, защото примерно пиеш 5 литра от една бира и то бавно се напиеш. А по тази бира и 10 литра мога да пия. Стоката. Това е стоката. Обаче няма да пия сега. Ще правим друга мизерия и това е по-лесно мислено. Кажи. И това е стоката. И сега какво ще стане с това? Ай! Аз давам, ай! И сега, прави го. Аз долу ще. Извинявай. Аре, аз ще лягам. Ляка нос. Време е за рикия! Здравейте! Сега ще коментирам новата подреба на алкохолите според мен. Значи вече не сме по трибалната, а по четирибалната система, защото добавяме нов алкохол, който веднага се включи в топ 1. Това е шотчето с текила за 80 години. На първо място е текилата, разбира се, защото тя е в топ 1. На второ място е ракията. Не, уискито обърках се, чакайте сега. Аз съм пил такова нещо от много време. След това е ракията и след това е водката. Зависи каква е водката, но все пак, ако не е маркова водката, здравей, бате. Ако не е маркова водката, значи на четвърто място, което е в повечето случаи. Следователно, не допускам противното. Какво допускаме? Че се съберем мисълта. Махни го тази джичка от мен. Време е за Йонас Кървеца! Йонас Кървеца! Йонас Кървеца! или за рикия. Intolerance, self-glorified ignorance. It suck you down with your face pushed against the fence. Why don't you finish yourself, since you don't really care? Let the screams in your head be the last thing you hear. Just gonna go. Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you? Знаете ли какви хора гледат специалните епизоди? Ето такива и само такива. Не баш такива. Тази песен е произведена в Западна България. Момичето ме срещна В Куба, Гледам се облекла за Куба, Струва ми се викам в Куба, че е свестна и стабилна в Куба, Седи и пие водка в Куба, На мене тя поглежда в Куба, И флиртува с очите в Куба. Айс, айс, бейбей Гледал съм ги такива, викам В Куба, ама като та нема. в Куба, Хем красива, хем е секси. в Куба, Здрасти, как се казваш, викам? в Куба, Името не и запомних, в Куба, но парфюма аз усетих. в Куба, Към страсти не потикна, в Куба, аз им се отдавам. в Куба, Аз започнах да я пипам в Куба, Усмихва се не иска в Куба, Поканих я в къщи в Куба, Да закарам в колата от Куба, Виде ми се разбрана в Куба, Започнах да я черпим в Куба, Да не се напиеш, викам в Куба, Па после да те теглим Не баща, не баща, не баща. Абе не баш такива.
А Ники, защо си бие цялото време? Имахме технически проблеми. Коментирайте клиповете ни и за повече информация. Става майката, бе!